أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज़ नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम उन चीज़ों पर खर्च करो जिनसे तुम मोहब्बत करते हो और तुम जो कुछ भी खर्च करते हो तो यकीनन अल्लाह उसको खूब जानता है। इस आयत में अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया Не ще се здобиете със праведността, додето не раздадете от онова, което обичате, जब तुम а खुदा ताला каквото की и да राह हासिल करने раздадете, के लिए Аллах го खुदा знае. ताला की राह में वो खर्च करो В този стих मोहब्बत करते हो। Аллах е посочил ये ясно, फरमाते हुए че अल्लाह रसूल най-високите सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम стандарти ने फरमाया कि तुम हकीकी नेकी को на जो добри निजात तक дела पहुंचाती है се постигат, हरगिज़ पा नहीं सकते когато човек बजूज़ इसके харчи कि तुम खुदा ताला от की राह में това, वो माल което най-много वो обича. चीज़ें खर्च करो जो तुम्हारी प्यारी हैं। फिर एक जगह आपने Обещания Месия алейхиссалам कि माल के साथ е मोहब्बत казал на едно नहीं място, चाहिए। че अल्लाह ताला истинската फरमाता है добродетел, लन която तनालुल води बिर्रा до हत्ता спасение, तुनफिकू मिम्मा може да तुहिब्बून। бъде तुम постигната, हरगिज़ नेकी को नहीं पा когато सकते човек харчи जब от तक कि तुम उन चीज़ों में से най-ценното अल्लाह की राह и में खर्च ना любимото करो богатство, जिनसे तुम प्यार करते и हो। което го има. फरमाया Харченето बेकार на घरेलू चीज़ों की वजह безполезно से богатство е कोई безсмислено. आदमी नेकी По-скоро करने का दावा नहीं कर सकता। богатството, което е най-скъпо за नेकी का दरवाज़ा човек, तंग है, трябва да бъде इससे ज़हनशीन изразходвано, कर लो। за да стане най-скъпо निकम्मी चीज़ों के खर्च करने से कोई उसमें दाखिल नहीं हो на सकता Бог. इस नेकी के दरवाजे में। Как कि नस्ल से човек ये може है да постигне कि високи लन तनालुल बिर्रा हत्ता висоти, तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। в जब तक अजीज से अजीज висок ранг, और प्यारी से प्यारी चीज़ ना без да खर्च изтърпи ना करो трудности. उस वक्त तक महबूब Сподвижниците तुम्हारे на करीब नहीं светият आ सकते। пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи तकलीफ васелам उठाना नहीं चाहते, е казал, अगर तकलीफ че उठाना नहीं не चाहते случайно са достигнали своя नेकी ранг, को इख्तियार करना नहीं по-скоро са चाहते го направили तो क्यों कर само след कामयाब много और बावफा борба. हो सकते हो। Блажени са सहाबा онези, कराम които не се फरमाया कि जब интересуват सहाबा कराम от मुफ्त में इस्तेमाल हुए понасянето на तो उनको трудности हासिल हुआ। в името на Аллах. दुनियावी खताबों के हासिल करने के लिए किस कदर अखराजात Това और е तकलीफें духът, बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। който कहते обещаният हैं Месия जाहिर मौका алейхиссалам खताब желае да जिससे внедри दिली इत्मीनान और в सुकून हासिल своята नहीं हो общност. होता है। खताब के Сега जरिए в тази खुदा से नहीं общност तो उसे दिली सुकूनत भी हासिल होती има голям брой है। मेहनत хора, बड़ी मेहनत करता है इंसान। които फिर ख्याल करो оставят собствените си रज़ी нужди अल्लाह अन्हुम на को страна खताब и вместо दिल को това तसल्ली правят और कल्ब को इत्मीनान और मौला करीम की финансови मर्ज़ी के तहत жертви в इंसान името на вярата си. क्या यूं ही आसानी से मिल गया साहबा को।
човек се труди, за да събере богатство и когато го жертва в името на Аллах, тогава Аллах увеличава както богатството му, така и неговия ранг. Тези дни виждаме нарастващи финансови затруднения в света, особено в развитите страни. Настоящите войни в света и небрежността на политиците доведоха до тези обстоятелства и все пак въпреки това финансовите жертви на Ахмадите продължават да се увеличават. Това може да е трудно за светския човек да разбере, но вярващият знае и вярва, че благословиите на Аллах се увеличават в резултат на такива жертви. Това е една вдъхновяваща вяра в случай на жертвоприношение към Тахрик Джадид, както традицията, че първата проповед през ноември отбелязваме новата година на Тахрик Джадид. Азур казва, че сега ще представя някои случки във връзка с Тахрик Джадид, които са се случили през годината, когато човек е жертвал от това, което най-много е обичал и какво е получавал в замяна от Аллах. Ако погледнете днес в света, в 4 страни има война в Европа. Украина и Русия, Израел и Палестина. В момента състоянието на тези страни не е спокойно и дори състоянието в света е неспокойно. Човек трудно може да се обясни и разбере какви може да са последствията, ако тези войни не се прекратят. Аз съм получил дълъг списък от жени, които са пожертвали своите бижута и са ги жертвали за чанда Тахрик Джадид, за доброволни приходни дарения. Един от първоначалните по времето на вторият халиф, началото на Тахрик Джадид, беше, че вместо да правят бижута, жените трябва да предложат това богатство в финансови жертви. Въпреки това, може да бъде още по-трудно да имате нещо, което вече притежавате и след това да се откажете от него под формата на финансова жертва. Такива примери има по целия свят. Така една жена ми писа от Лахор, че много жени са участвали в финансовите жертви през годината на Тахрик Джадид и че има и примери за хора, които са
може би в по-трудно състояние, но въпреки това те предлагат своите финансови жертви, след което Аллах им дарява благоволението си по начини, които ги правят удивени. Тези, които са богати, трябва да си вземат поука и урок от това, че по-бедни от тях участват и даряват повече от тях. Има примери за хора, които са по-малко и са съгласни да дадат 50 или дори 100% от това, което притежават като финансова жертва, докато някои богати хора предлагат само 1% от своето богатство. Има бедни хора, които заделят от своя залък, от своя корем, т.е. като даряват от своите финанси на общността. Сега ще спомена такива жертви на такива хора и моя съвет е че тези, които не са участвали или които се колебаят да участват в тези жертви, нека сега си вземат поука от тези примери, които аз ще спомена. За такива хора ще спомена, които са заделяли от своя залък, от своите деца, от своите най-ценни неща, които обичат и са дарявали в името на Аллах своето богатство и каквото са имали. Затова нека всеки си направи една равносметка на себе си, че дали дарява това, което наистина Аллах му е дал, или прикрива своите доходи и не дава както е редно да даде. Аллах помага на тези, които имат страст за даряване. Сега ще спомена за Гвинея Бисао, една страна, която се намира в Африка. За един мотоциклетен механик от Гвинея Бисао е получил предложение за Тахрик Джадид, каквото има и колкото може да дари за Тахрик Джадид. И той предложил всичко, което е имал в джоба си, около 10 000 франка. В същото време, след като дал тази сума, е дошла снаха му и му поискала пари да направи вечеря, тъй като вече беше обещал сумата за Тахрик Джадид. Той казал, че да покаже търпение, да остане търпелива и че скоро ще намери пари, ще имат вечеря за вкъщи. След това той получил телефонно обаждане от служба, в която е работил преди години, на държавна служба, която е управял техните мотоциклети, и че известно време преди това е работил там
но не му е било платено и затова трябваше да отиде в този офис, за да му платят. По този начин той е взел чек. Той веднага беше възнаграден за своята жертва и той се прибрал вкъщи и щастлив разказал на семейството си за случилото се, обадил се и на секретаря, отговорен за Чанда Тахрик Джадид, и се похвалил, че за сметка на тази жертва, която е дал последният цент от джоба си, Аллах го възнаградил много повече. За един друг случай разказвам в Киргизстан. Когато съм чул проповедта преди година за финансови жертви, аз получих една голяма наслада за участие на финансови жертви. Така започнах да дарявам от своите жертви, финансови жертви, всеки месец около 10%. И той попитал, че въпреки както дарявам ежемесечно, възможно ли да дам още? Така Хазур каза, че такива са примерите днес на нашите членове, които даряват и искат да дарят още повече. Хазур разказва за човек в Танзания, е бил информиран от компанията, където е работил, за която е работил, че ще има намаление на заплатите на всички служители и ще претърпят трудности. По това време той също получил обаждане за участие на своята финансова жертва относно Тахрик Джадид, но той не изрази притеснението си поради финансовото си състояние и че какво го очаква следващите месеци. И вместо това изплатил своето обещание изцяло. На следващия ден той беше информиран от компанията си, че въпреки че заплатите на другите служители ще бъдат намалени, няма да има намаление на неговата заплата, ще остане същата. Той отдаде това на факта, че Аллах е направил финансовата жертва за Тахрик Джадид приемлива и така му помогнал да изкара още повече пари. Хазур разказва, че има един друг случай на един млад мъж в Австралия, който не е направил никакви финансови дарения от 10 години.
Но след като седнал мисионера с него, той отново започнал да предлага своите финансови дарения, включително за Тахрик Джадид. Известно време по-късно той се обадил на мисионера, за да го информира, че е получил повишение в своята работа, което напълно неочаквано той го даде на факта, че е започнал да прави финансови жертви, които се е заклел никога повече да не спира да го прави. В Гини Бусао един нов член Осман Сахиб, той е имал много трудности през живота, каквото и да работи и търговия да прави, е бил неуспешен. Веднъж той е сънувал, че Осман изплаща редовно и правилно своите финансови дарения. Така той отишъл на следващия ден и разказал съня на мисионера и така започнал да дава редовно и правилно своите дарения. И той разказа, че откакто е започнал да прави това, неговите затруднения, притеснения и спънки през годините и дните на работа и търговия са се отдалечили. Хазур казва, че по някой път Аллах изпитва своите хора по такива начини, че и ги насочва, като им дава насоки, където да поправят своите грешки и ги води по правия път. Тези жертви са най-вече отдадени в името на Аллах. В Гамбия, в едно село, там има случай, който секретарят на Тахрика Джадид е отишъл при Осман и ги посъветвал да участват в даренията на Тахрик Джадид. И участието на Тахрик Джадид е също вариант за проповед, както и начин за придобиване на беркет. Това е една инициатива от втория халиф. Аз се впечатлих и приех общността. Когато разбрах целите на Тахрик Джадид, тогава приех общността и 150 диляси, тяхна валута, взех самоучастие в тази жертва, като дарих по пътя на Аллах тази сума. От Гамбия една жена ми писа, че откакто съм участвала в финансовите дарения на Тахрик Джадид, усетих една силна промяна в своите деца, която никога не съм усетила и съм се молила винаги за тях.
Сега се радвам, че благодарение на тази жертва Аллах прие моята молитва и моите деца са променени изцяло. В едно друго село се споменава, че е споменато за финансови дарения. За която един човек каза, една жена е била нов член на общността и тя е дарила 5000 франка, но тя разказва за своя случай, като се е помолила на Аллах и казала, че о Аллах, аз имам само 5000 франка и аз исках да даря много повече по твоя път. Затова сега аз колкото имам и колкото мога дарявам, приеми ги ти. И след определени дни тя получила известие, че получава някаква сума от 80 000 франка, която тя е била очудена и каза, че това е въз основа на тези дарения. Затова Аллах многократно възвръща на своите хора даренията, които ги правят. Аллах приема даренията на тези хора и по различни начини им показва, че Той съществува и техните дарения са приети, като им ги възвръща многократно. Тези дарения се харчат по пътя на Аллах и така хората се успокояват, че Аллах каквото им дава, те даряват от това, което Аллах им дава. В Казахстан човек, който редовно е предлагал своите финансови жертви, е бил съкратен от работата си, но малко по-късно той се е разболял и трябваше да купува скъпи лекарства. Той беше много притеснен поради финансовото си състояние. Един ден, знаейки, че вече няма никакви пари, той решава да провери своето салдо по кредитната си карта и за свое очудване открива, че в банковата му сметка вече наличността е 190 000 в местната валута. Той разбра, че бившата му фирма е превела сумата по сметката му като подарък за труда и надежността, които е показал по време на работа си. Така той осъзнал, че каквото е имал е дарил до последно за Тахрик Джадид и тази сума, която е получил, е била въз основа на неговите дарения относно Тахрик Джадид. Аллах дава улеснения на своите хора за техните обещания, да изпълнят своите обещания. Така се разказва за един човек, който е дарил
сума от 1000 динари, но осъзнал от факта, че след своето дарение промяна в своя живот и многократно се е възвърнал тази сума. Аллах така показва на своите хора. Един случай в Германия се разказва за човек, който е усетил трудности в своята работа и неуспехи, но той в сърцето си обещал, че аз всеки месец 500 евро ще дарявам за Тахрик Джадид. Той ми е писал и писма. И така, веднъж той вместо 500-600 дарил и след неговото дарение получил обаждане от друга фирма, за която е получил предложение да постъпи на работа на много по-висока заплата. И като приел новата работа, той не е знаел, че ще получи бонус и така той получил 2000 евро бонус за първите 3 месеца и така той се зарадвал и разбрал, че това се дължи на неговото участие в Тарик Джадид. Азур разказва за човек, който е бил много беден и дори ако да дари 200 или 300 франка за Тахрик Джадид, това е много нещо за него. Но когато мисионерът отишъл да вземе от него сумата, той е дал 2000 франка. В същото време и синът му дарил 500. Мисионерът разказва, че тогава аз съм бил учуден, че такава сума до сега те не са дарявали, но човек, когато иска да дари, в сърцето си Аллах им дава възможност да участват в тези дарения. Един друг пример е от Сенегал не е имал средства за да изпълни обещанието си за Тахрик Джадид, тъй като годината е към края си. Той обаче каза, че със сигурност ще дари сумата, която е обещал, дори това да означава да продаде дрехите си. Няколко дни по-късно той отишъл при местния мисионер и го помолил да предаде финансовата си жертва. Той казал, че по някакъв начин неочаквано дъщеря му изпратила пари, които му позволили да изпълни обещанието си за Тахрик Джадид. Един случай на един нов Ахмади, нов член в Танзания, е дал голямо обещание за Тахрик Джадид. Той беше фермер и тъй като нямаше дъжд, нямаше много реколта, той беше много притеснен, че как ще успее да изпълни своето обещание. Един ден той получил обаждане от един негов стар приятел, с когото не е говорил от много време и който му каза, че ще му изпрати пари. След като получил сумата, той отишъл направо при местния мисионер и изпълнил своето обещание за Тахрик Джадид. Това са само няколко примера
и събития, споменати от Хазур. ये जज्बा है इनका। मौलाना साहब बताते हैं कि चंद दिन बाद वो खुद ही मेरे घर आए और कहा कि मेरे तरीके जी का चंदा वसूल कर लें, और बताया कि इसकी बहुत फिक्र थी, और आज ही मेरी बेटी ने मुझे नाकाबिले यकीन तौर पर पैसे भेजे हैं, तो सबसे पहले मैं चंदा देने आ गया हूँ। ऐसे ऐसे मुखलिस हैं जमात में, परवाह नहीं करते किसी चीज़ की। Хората такава страст имат в своите души и сърца, че те са готови да продадат своите дрехи, उनकी एहलिया घरेलू खातून независимо каквото имат у дома, само и само да участват в किया करते थे। своите дарения जब उनकी в एहलिया името на Аллах. तो उन्होंने कहा कि इस साल मैं अपना चंदा खुद अदा करूंगी, В Нигерия мисионерът разказва, निकले। उनके मौलम शौहर ने कहा कि कैसे अदा करोगे? उन्होंने कहा मुझे यकीन है कि मेरी कुर्बानी अल्लाह का कबूल करेगा। और फिर इस तरह ही हुआ कि कुछ दिन गुजरे थे कि उनकी पड़ोस से एक औरत उनके पास आई और कहा कि अगर आप за съпругата на един мисионер. और साथ Той ही дарявал сам एडवांस भी दे दिया, за своята съпруга. तरीके दीद की मद में अदा कर दिया। इसके बाद से इनके पास इतना काम आया कि उन्होंने बआसानी अपना चंदा मुकम्मल कर लिया। औरतों ने हज़रत मुस्लिम मौत को उस वक्त लिखा था जब तारीख शुरू हुई थी कि आज आपने कहा था कि 5 रुपए या 10 रुपए दो, कि ये इतनी रकम हम कुछ नहीं दे सकते। Неговата съпруга казала, че тази година аз сама ще даря своите дарения. दिखाया गया था। И нейният съпруг попитал, че как сама ще направиш, своите дарения ще ги дариш. उन लोगों में Тогава тя отговоря, че Аллах ще ми помогне по някакъв начин, аз сама ще участвам в своите дарения. नहीं आती उनको बात, И така тя получила предложение за работа, बड़े हुए हैं за което получила много इससे नहीं कहा голяма сума и тя ги е дарила в Тахрик Дждид. कि Така че Аллах дава начини и разкрива пътища на хора, които се опитват искрено и искат да участват в своите дарения в името на Аллах. गाय और भेड़ों का अपना रेवड़ है। उन्होंने कॉल करके पूछा इन्हें कि तहरीक जदीद क्या है। सुन लिया था उन्होंने लोगों से, अहमदियों को तहरीक चंदा देना चाहिए। मौलाना साहब ने उनको तहरीक जदीद के मुतालिक तफसील से बताया, और ये भी बताया कि इन दिनों अशरा तहरीक जदीद भी चल रहा है। मौसूफ ने बताया कि इनके वालिद बड़े मालदार आदमी थे, मगर वो ज़कात और अनफाक फी सबीलिल्लाह में कमज़ोर थे, मगर मौलवियों की खातिर मदद करते रहते थे। Един господин на име इसके Саид, बाद काफ़ी जानवर उनके हिस्से में आए हैं, मगर इनको भी той е бил фермер अल्लाह की и земеделец जब मौलम साहब ने इनको ज़कात और и е попитал की तरफ तवज्जो दिलाई, какво е Тахрик Дждид. और कहा कि एक След като му обяснили, इसके 7 दिन बाद में ख्वाब आई कि जानवरों में एक खास किस्म की след като починал неговия баща, той е получил पैदा है और जानवर मरते जा रहे голямо наследство. हैं, क्योंकि वो खुद भी एक बड़े रेवड़ के मालिक हैं। उन्होंने परेशानी में И като му обяснили कि जानवर भी तो हैं, दुआ की उन्होंने ख्वाब में ही कि ऐ खुदा मेरे जानवरों की हिफाजत ползите от тези дарения. इनको ख्वाब में बड़े जोर से आवाज आई कि तुम Така той तरीके दीद की वजह той से дарил महफूज रहेंगे। част от животните, като ги продал. कागज देखा जिस पर पहली लाइन में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लिखा हुआ था और इनका नाम भी दर्ज था। उनकी आँख खुल गई। मौलम साहब को कॉल की, ख्वाब से बताई। मौलम ने बताया कि जो रसीद आपको दी हुई है, इसके सबसे ऊपर वाली लाइन पढ़ें और जो नाम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ही लिखा हुआ है, और नीचे उसके आपका नाम भी लिखा По същото време през тези дни थे। върлуваше तरीके दीद भी चंदा लिखा हुआ है। तो बहरहाल कहते हैं ये болест देखा रसीद в животните, तो ये която मेरे ईमान е пълнила телата им с вода, से अल्लाह ताला भी но тъй като той беше дарил शियांगा една или две бройки от животните му в името на Аллах, अहमदी बुजुर्ग като ги дарил в Тарика Дждид, में चंदा तरीके दीद के लिए अच्छा той получил на вечерта сън, उनका गुजर बसर खेती बाड़ी в който чул глас, और बारिश силен глас, किसानों की फसल अच्छी। че спокойно रमजान साहब ने
твоите животни ще бъдат запазени само и само заради твоето дарение на Тахрик Джадид. И така, това било очудено, че при толкова фермери, на толкова хора животните бяха умъртвени, а неговите бяха запазени живи. Така Хазур разказва за хора, които са искали да участват в своите жертви, но Аллах открива нови пътища и начини, че те да усъвършенстват своите дарения и да участват, изпълнявайки своите обещания. Искам да кажа, че вижте, това са примери, няколко примери, които съм споменал малко от тях. Как Аллах в техните сърца дава такава страст и пламък за участие на такива жертви, и това е начинът, по който дори новите ахмади са установили желание за финансови жертви. Могат ли опитите на противниците ни на Ахмадия да угасят тази светлина, която е била запалена от Аллах? Те могат да дадат всичко от себе си, но крайният край на противниците на Ахмадият е предопределен да бъде провал и разочарование. Хазур казва, че Тахрик Джадид е иницииран във време, когато общността на Ахмадия е изправена пред опозиция от всички страни. Тази институция е създадена с основен фокус върху разпространението на посланието и по този начин разширяване на общността на Ахмадия, така че да издигне знамето на Ислама във всяка страна по света. Именно в духа на поддържането на тази цел днес намираме подобни примери за финансови жертви. Днес движението Ахрар е твърдяло, че ще изкорени Ахмадият от лицето на земята. Те щяха да премахнат Кадиан и щяха да направят, и те правили планове да осквернят различни места, включително гроба на обещания Месия алейхиссалам. Вместо да бъдат спрени от правителството, те дори бяха били подкрепени от тях. Именно при тези обстоятелства вторият халиф измисля план за общността, част от който прави финансови жертви. В резултат на това много искрени членове на общността започнаха веднага да пишат на втория халиф, че са готови да направят каквато жертва се изиска от тях. Те са готови. След това вторият халиф официално обяви създаването на фонда, за да отговори на атаките срещу общността чрез разпространяване на посланието на Ислам и Ахмадият. По това време целта и таргета беше да съберат 27 000 руби. След 3 години, в рамките на 3 години, въпреки това, страстта на членовете на общността беше такава, че вместо 27 000 руби да съберат, те събраха 100 000. Това е сумата събрана само в рамките на 1 година. Този дух на жертва не остана ограничен до тъй като сега същия дух
на жертви се наблюдава по целия свят. Хазур разказа, че първоначално вторият халиф удължил тази система от 3 години на 10 години и въпреки това, след като видял нарастващата страст и усърдие, с което членовете на общността продължиха да правят жертви, тази система стана постоянна и основна. Това са програми, които човек превъзпитават себе си, своето семейство, деца и се приближават близко до Аллах. И хора, които приемат и са съгласни с повика на своя халиф, това са жертви на онези хора, които са жертвали, са участвали в своите жертви, като са заделяли от своя залог, от своите деца, както съм споменал. Хазур каза, че е имало 5000 души, които първоначално са направили жертви по тази система и по този начин са станали част от Дафтар Аввал. Сега ние виждаме плодовете на тези хора, които са участвали в началото на тези жертви, на тези хора, които са положили основите. И днес всички виждаме тези плодове и трябва да ги помним и да ги споменем и да продължим техните добри дела. И да продължим тези жертви за напред. Това са били хора от 5000 души в началото, които първоначално са направили жертви по тази система и по този начин са станали част от Дафтар Аввал, т.е. отдел 1. След 10 години вторият халиф установява Дафтар Доом, отдел 2, периодът от време, за който той определя като 19 години, и след това също така обявява, че нов дафтар ще се установява на всеки 19 години. След това Дафтар Соом, т.е. трети отдел, и е обявен от третият халиф, но установяването му се приписва и на вторият халиф. Тогава Дафтар Чахарам, т.е. отдел 4, е създаден от четвъртият халиф, и след това през 2004 година Дафтар Панчом, т.е. петият отдел, е създаден от Негово Светейшество петият халиф Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Хазур обяви, че днес, след завършването на още 19 години, той обявява създаването на Дафтар
6, т.е. отдел 6 и всички нови членове и деца вече трябва да бъдат категоризирани в тази категория. और आज फिर 19 साल पूरे होने पर मैं दफ्तर शशम के आगाज़ का ऐलान करता हूँ। अब नए शामिल होने वाले नौवाइन भी और नए पैदा होने वाले बच्चे भी या जो भी पहले किसी दफ्तर में नहीं हैं दफ्तर शशम में शामिल होंगे। बस जमाती इंतज़ामिया इसके मुताबिक अब अपनी अपनी जमातों में इसके मुताबिक अमल करें। Дъфтър Шашам, това е шести отдел и всички нови членове и деца, и който не е бил в тези отдели, вече трябва да бъдат категоризирани в тази категория и да действат според своите джамати, според своите отдели. Начинът, по който са благословени онези, които предлагат финансови жертви за Тахрик Джадид, доказва, че това е божествен план. Има и място за подобрение, когато благословените с богатство могат да увеличат своите жертви. И забележете, че и втори, и трети, и четвърти, и пети отдели са минали. Сега вече започваме шести отдел. Колко години и времена са минали и ние нарастваме в нашите жертви и Аллах увеличава нашия джамат и ние се надяваме, че чрез тези наши финансови дарения ще помогнем в света и Аллах ще ни помага, както Аллах е казал на Хазрат Ибрахим, че твоето потекло, твоят народ ще бъде безброй, няма да може да се преброи. Това са такива жертви и богатства, които не може да ги преброим. С това мислене всеки Ахмади трябва да постави пред себе си тези жертви и да се замисли, че как може да усъвършенстват своите дарения и да участват ежегодно в своите дарения. Чрез Тахрик Джадид системата и на Аль-Васият ще бъде заздравена. Това е една здрава система, която е в общността. Както съм споменал през 2005 година, на хората да участват в Аль-Васият. Хората трябва да обърнат внимание към тази сфера, която съм казал. Нека Аллах ни даде възможност да участваме в нашите финансови жертви, да бъдем постоянни и да нарастваме в нашите финансови жертви. Както казах, че бедните хора много са участвали и взимат голямо участие в своите жертви.
Нека богатите да взимат поука от тях. Сега ще спомена един кратък рапорт. Днес броят на нашите джамии в 220 страни по света са повече от 9300 и все още се строят. Броят на нашите мисионерски къщи е повече от 3400. В момента имаме десетки джамии и мисионерски къщи в процес на изграждане. Броят на мисионерите и учителите в света е близо 5000 и нарастват ежегодно. Свещеният Коран и литературата е преведена на 77 езика. Продължава да се публикува литература на различни езици и много друга работа също се извършва чрез Тахрик Джадид, заедно с другите планове. С помощта на Аллах всяка година споменавам отчетност на Тахрик Джадид, съобщение за 89-та година на Тахрик Джадид. Азур обяви, че 89-та година от Тахрик Джадид е приключила и обяви началото днес на 90-та година на Тахрик Джадид. През предходната година мюсюлманската общност Ахмадия хората и членовете на общността са дарили своите финансови жертви, като общата сума е 17 милиона и 20 милиона паунда. Увеличение от предходната година е с близо 700 хиляди паунда в сравнение с миналата година. Това е въпреки трудната финансова ситуация в света. Освен Пакистан, позициите на страните според техния принос са както следва. На първо място е Германия, която е дарила най-много в своите финансови жертви. След това е Великобритания. На второ място е Великобритания. Трето място е Канада. И на четвърто място отиде Америка. Близкоизточни страни са Индия, Австралия, Индонезия, Гана. Както и в тях влизат малките страни. Буркина Фасо, Гана, Гамбия, участвалите са над 160 хиляди души. Джамайка, Киргизстан, Непал, Гана, Кения, Танзания, Конго, Нигерия. Първите 10 града от Германия са Кьолн, Гуис, Мехдиабад, Амбург, Франкфурт, Грозгро, Висбаден, Дюзербрах, Дармштадт и Манхейм. Първите 5 региона Бетул Фату от Великобритания, Исламабад, Петолесан.
अमेरिका की जमातें हैं मैरीलैंड नंबर 1 पे, नॉर्थ वर्जीनिया, लॉस एंजलिस, सियाटल, शिकागो, सिलिकॉन Канада वैली, и в डेट्रॉइट, Торонто, ह्यूस्टन, както वाशिंगटन и डीसी, малки региони от फिलाडेल्फिया, Канада, साउथ वर्जीनिया, सेंट्रल जर्सी, डैलस। इंडिया едни пак पाकिस्तान малки региони от में Америка, जो है वहाँ अमूमी तौर पे लिहाज से अव्वल नंबर पे लाहौर है, फिर दोम रबा है, स्वयं कराची। Индия, ज़िलों में फैसलाबाद नंबर 1 पे है, फिर गुजरांवाला, फिर गुजरात, उमरकोट, हैदराबाद, मीर वकास, Пакистан, लोधरा, भावलपुर, कोटली आज़ाद कश्मीर और जेल। Lahore, Rabwa, Karachi, वसूली के एतबार से फैसलाबाद, पाकिस्तान के 6 गुजरांवाला, ज़िलों में अमारत हैदराबाद, लाहौर, अमारत अहमदाबाद टाउन लाहौर, अमारत दारुल ज़िक्र लाहौर, अमारत अजीज़ाबाद कराची, अमारत मुगलपुर लाहौर, मुल्तान, अमारत बैतुल फजल फैसलाबाद, गुजरांवाला, कोयटा, पेशावर। छोटी जमातें जो हैं वहाँ की उनमें खोखरगर बीच, विंडा, कोट शरीफाबाद, बशीराबाद, सिंध, खारियाँ, हयाताबाद, पिंडी भागो, दारुल फजल कुनरी, नवादाबाद, फार्म, खैरपुर। इंडिया की जो 10 सूबे जात हैं उनमें नंबर 1 पे केरला, फिर तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना, जम्मू और कश्मीर, उड़ीसा, पंजाब, बंगाल, दिल्ली, महाराष्ट्र। कुर्बानी के लिहाज से 10 जमातें कोयम्बटूर, Хазур се помоли Аллах да благослови всички онези, कालीकट, मंजेरी, които са предложили финансови жертви हैदराबाद, बेंगलोर, и да им позволи да продължат लाई, केरन। да предлагат още по-големи жертви в ऑस्ट्रेलिया бъдеще. की पहली 10 जमातें Хазур призовава да не забравяме लॉन्ग वारन, състоянието в света днес, मास्टन पार्क, палестинците в нашите молитви, पर्थ, Аллах टाइगर бързо да रेस्ट, осигури कासर हिल, средствата за тяхното मिडल освобождаване ईस्ट, от тежките несправедливости, пред които са изправени жените и децата в Палестина. 10 अल्लाह ताला इन सब कुर्बानी करने वालों के माल नफूस में बरकत अता फरमाए और पहले से बढ़कर कुर्बानियाँ देने वाले हों ये लोग। फ़लस्तीनियों को दुआओं में याद रखें, हमेशा उन्हें ना भूलें। औरतें और बच्चे जिस जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, अल्लाह ताला जल्द उनकी रिहाई के समान फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.